Пилешки шишчета с чушки в ароматна марината от кисело мляко и домати. Оставете парчетата филе да се напоят в специална ароматна марината. Така шишчетата ще се получат изключително нежни и сочни с чудесен многопластов вкус. Пикникът със сигурност ще бъде успешен. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Истинско удоволствие за сетивата. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.